аз съм Джелофин и днеска ще играем крайница в Какво? Правиш тук? Ей! Правиш тук? Идвам да играя с тебе. Кога си дошъл? Кога си разбрал? Кой ти каза, бе? Аз имам шесто чувство. Аз знаеш какво ще играе? Да. Какво? Ще играеш Hide and Seek. Абе ти да не ми си чува интрото от там. Просто абонирайте се за канала, пресвайте лайковете. Сега гледайте как играем с Hero Warden Hide and Seek в Minecraft. Айде, ще се срещнем, когато играем. Така, хора, вече сме пред Hide and Seek, сега влизаме да играем. Чакай, едно време трябва. 1, 2, 3. Влизаме в Hide and Seek. Сега ще играем. Чакай са. Нали, не трябва. Да. Просто няма да говорим къде сме, но ще говорим. Просто няма да казвам къде сме. Дали? Защо да казвам къде съм? Да. Няма логик. Така, хора, почваме след 3 секунди и ще се... Зера... Чакай са. Хора, аз ще бъда ще бъда ето това блокче. Натисна го. Аз го натиснах. Но вие не виждате моя екран. Хора, да ви кажа, също и да е това, който гони, нали, който да търси, пак не може да каже дали търси от нас. Само може да каже, че се крие. Трябва да си намеря място. И аз. Аз също намеря. Айде. Онзи вече почна да търси. Намерих си място, дано да стане. Хора, аз се крия ето тук. Мога да го гледам от... така ще застана. Така, хора. Аз го виждам. Просто ще си седа ето тук. Аз го виждам. И двамата може да лъжим, че се крием. Може един от нас да е това, дето гони. Определено не си ти. Определено си ти. Аз ти видях името и не си ти. Какво? Аз видях името на импостора и не си ти. Така че знам, че има малък шанс да те убият. Обаче знам, че ако те убият, ти имаш шанс да ме намериш и да ме утепаш. Затова не можем да кажем къде сме. Ето, затова не казваме къде сме, защото може да се утепем. Да, аз виждам. Айде. Много близо до мен има двама убийци. Вече 3. Как толкова близо? И до мен има близо. Аз бях близо за спауна и те веднага ги пуснаха и веднага си намерих първото място, дето. Поред теб аз къде съм? Определено не си до мен. Определено да съм теб, ама съм почти да спаун. И аз. Що казах? Айде! Вече има меч. Не е бегал тук. Аз държах меч. Леле, майко. Вау. Ега си място. Тук що мина убиец прокой ме. До мен има убиец. Казва се... Буквално тук имаше човек, дето се крие и мина. Джохт Майн. Нещо си ваял. И се опитва да до мен. убие. Он си ли там? Виждам му името. Добре. Бегай, не идвай при мен. Някой да не би да умре. Хора, аз съм ето това. Тук. Не искам да скачам. Там има убиец. Вече е много далеч от мене. Така да гледам я тук. Ама другия е по-близо до мене. Страх ме. Така да гледам от тук. Страх ме, защото... Какво стана, бе?
Щяхме, защото ако дойдат до мене, ще разберат, че съм фалшив. Защото не намерих точното място. О, леле, този човек ме почва. Даре, той е до мене! О, не. О, Той я бие един праш чупешка. О, не. Той я бие праш чупечка. Бегай, бе. Виждам ти името. Айде. Какво стана, бе? Изчезна. Избега му. Той я гонеше един праш чупечка. Дали ще спечеля? Не идва и на тук. Майко! Праш пешка убие онзи убиец. Верно? Да! Буквално го видях. Какво стана? О, ес. Ще малко и ще спечеля! Трябват ни 50 секунди. 50 секунди. Праша пешка много близо до мен. Леле, виж къде се скри. Там ли си? Виж го. Виж го къде се скри. Искам да се преместя от мястото ми, обаче ще разбера, че съм аз, защото съм много близо. Ако се преместя тук, убийците минаха 100 пъти, ще разберат, че съм фалшив. Затова не трябва да се местя. Аз не знам как до сега ме хвърлиме. Хвърли да те от какво? От майка. Защо те хвърли? Телефона ми много обича да ми разваля игрите. Леле, майко, 4 човека са покрай мен. Вау, хора! Вау, хора! 4 човека са покрай мен. Вау, 5, 6. Победих! Победих! Хора, победих! Победих! Аз влизам сега. Хора, на първо място съм! Как така си? Хора, на първо място съм! Щях аз да бъда. Хора! Покана съм на първо място! Вау! Излезни! Знаеш ли? Чакай, излизам. Пия отварата. Хора, буквално аз бях на първо място. Буквално аз бях единствения оцелял. Буквално. Само аз оцелях. Ега си мястото си намерих. Ето те. Цялото. 1, 2, 3. Така. Вау, хора, още първи рунд бяхме на първо място. Моето любимо място е отвън. Аз ще имам да правя паркур. Ето точно тук отвън са местата. Знаеш ли защо не ме намерих? Защото се скрих в сянката. Аз не си намерих доста добро място и щях да спечеля, обаче менах и свърли. Само 3 предмета, ама не искам. Ще е по-лесно за тях. Леле, аз избрах много трудна задача да се скрие. Аре, избирам това. О, не, хора. Трябва да бягаме. Всички почти са букшелф. Аз не мога да си намеря място! Защо си избрах толкова трудна задача? И аз. Скрих се. Ето го Сикъра. Аз се скрих. Там е Сикър. Там има Сикър. Там червеното име. Айде, първия убит. Да, идвайте към мен, идвайте Аз тук. значи ще съм втория. Онзи още не се изкрил. Ето, най-накрая. Добре. Ти си до мен, видяхте. Буквално. Ти си това. Стълбите. Как така? Ти какво си? Скачам. Бързо се таковай. Опа, не. И ти си стълба. Оправих се. Аз зорлем се оправих. Леле, знаеш ли, ако не беше стълба, сега ще да бъде подозрително да има само една такава стълба. Да. Там има Сикър. Гоня храст.
Аз не наблюдавам. И отново пак. Сега ще е подозрително да има само една такава стълба. Не, пак хвърлиха Хероарден. Защо с Майнкрафт? Имам идея как повече няма да става така. Що бе Майнкрафт? Малко почини. Що го? Айде, вече ми дава меч. Имам и меч. Ой, и за малко да ме видят, държах меча. Точно за това. Ще рискувам да държа меча. Не дей бе. Ще те пребия. И аз мога да бия. Ама те по-силно, не има тайрън. И са на компютър. А ние сме на телефон. Нямам търпение да си купя комп. Не. Убиха ме. Сега съм шикър. Аре, пускай ме. Ще ги убия всичките. Знам почти къде са всички. Аре, бе. Ще ви убия. Ще ви отепам. Аре, бе, елате ми. Е, така ще ги убивам. Не знаеш, че ако убия всички, пак ще си на първо място. Да, знам. Чакай да търсим черните стълби, защото тук които се прецакаха и взеха стълбите. Аз отивам на паркур, докато ти играеш. Аз ти търсах черните стълби. Чакай, бе, айде, къде сте? Ще открия. Ако има черни стълби, трябва да ги убивам. Там гони майче някой. Не, никой не гони. Кудреш, бе, човек. Открих човек, майче. Панах. Току-що, майче, открих човек. Аз панах. Много бу. Това не е човек. Гаси, тази стълба и то, дето му се маскираше, не е човек. Аре, бе. Какво беше извънземно? Не. Обикновена стълба. Кога няма. Що няма нито? Къде са тия стълби, бе? О, тук убива някой! Не можах да го убия аз. Чакай да видим тук. Няма стълби тук. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Где са тия? Гейм овър загубих. Ето го, тук имат. Загубих. Излези. Чакай да видя кой е на първо място. Отваря. Пия. Излизам. На теб нощ ли е? Да. Не мисля, че си с мен. С теб съм. Давай, ще влезнам тук, защото... Той те пуска направо на това. 3. Тискай просто. Не. Ето ти. И дано този път наистина да проработи това, което направих. Кое направи? Оставих телефона малко да почине, изключил. Да, дано този път да не те изхвърли. И един паркур няма тук. Има. Аз си създадох сам. О, тук има легло, не знае. О. Аз ще бъда... О, този път има повече такива. Аз ще бъда това. Аз ще бъда и това. Ти на леглото ли си, бе? Ама не гледай. И пак го хвърли. Не знам, майче Хероарден няма да играе.
Открих си мястото. И аз знам защо. Хора, според вас ще ме открият ли или не? Никога няма да те открият. What the fuck? What? Ти знаеш ли коя триква съм? Щеш да е по-яко. Ей! Хвърлят с камъни. Щеш да е по-яко, ако беше долу. Е тук. Не, как ме намери? Защото е очевидно, че има диня там. Помощ! Тя ме намери! Намери ме! Скривам се! Търся си ново място! Помощ! Помощ! Избягах. Тук ще е подозрителен. Не мисля. Няма. За мястото на ноутбука. Аз мисля, че ще си доста подозрителен. Те бият. Опа, намериха някой. Само не и мен. Не, тук, не. Ето е гонете. Гоните си той, Яне. Не. Да, не. Благодаря. Не идвайте. За всеки случай си служи и това тук, за да си подготвен за меча. То там ми даде меча. Аз ще играя в някой друг епизод. Аре бе, кога ще мине това време? Скучно е да седиш само на едно място. О, Хънтър! А не. Това не е Хънтър. А, това е. Мале, видя го. Там бяха Двама! Не идвай тук. Така. Бегай с мен. Гони силно. Аз се чудя как избягах. Не знам. Аз се чудя как до сега не те намериха на такова очевидно място. За мен не е подразително. Диня по средата на два ноутбука. Брат, ти знаеш ли колко по-странни карти имаше и там нямаше човек, когато аз бях Хънтър. Не. Имаш меч? Знам. Бегай по-хубаво. По-хубаво, бегай. Пак му избега! Тая е същата, знаеш. Не отивай на същото място. За тебе! Знам! Да, там Дрими изкочи. Дрими всякаквите жени. Айде, къде сте? Всички жени Дрим ми пана по мен. Как няма да ме убие Дрим? Его пак. Деда не бяха намерили... Аз тук бях. Да. Деда не бяха намерили уния, до сега ти щеш да ги убиеш. Чакай малко. Има 3 ноутбука, 3 такива и едно дърво. Три ноутбука, 3 свирещи и едно светло дърво. Какви ноутбук, бе? Ноутбукове. Букшелва, не го виждаш? Букшелв. Леле, аз забравих как се казва. Ноутбук. Ето, теб ще те убият. Да, точно когато свърши времето. Ето го, арабинския Дрим.
Аз влизам с тебе. Дали не, че пак ще те хвърли? Това път е последно. Кой на първо? Дрим, нали? Не, Дрим. Това е Том, а Том и Джери е на първо на плюс. Айде, пия отваря. Къде отварят? Пием. Аз влизам. И хора, това е само първия ми клип от този нов канал. Ти къде си? Пред Хайден Сика. Скачам. Не сме заедно. Добре, аз влизам с тебе тук. Тук по-долу. Ето ти. Ето Айде. хилор. Напълно си. Ето те. Аз тям горе. Няма да имам време. Отвън има паркур на листа. Колко. Ще бъда... Е това. Тук има лабиринт. Аз избрах майче нещо много трудно. О, моето не е трудно. Нито пък моето. Буквално сега се скрих много близо до спаун. Изобщо не съм подозрителен. И аз. Леле, ако знаеш къде се скрих. Сега да чакаме и да мине времето. Какво? Видях Защо беше убит някой до мене? и до мен. Ти... Има Хънтър рейд нещо си. Бе, ти те хвалиш. Ти къде си? Чакай. На тази страна са. Е там по... Ето... Която хоси бе точно? Ето. Аз съм това. Ето е. Ето го е. Нещо ми заби. Край. Заби ми. О, не, няма да те хвърли. Нали? И да, хвърли го. Проблема е, че ме страх да направя рестарт. Защото Мен не ме. Защото минали път, като го направих и ми направи преинсталация. Знаеш ли какво? Не ми пука. Знам си профилите, знам си всичко. Ама сега епизода, ако такова. Ако излезнат три точки тук, които зареждат, значи всичко се е запазило. Трябва да излезнат 3 точки, моля те. Всичко преинсталация. Не. Ти пак ли газ, хора, пак? Бяхме направили хубав сериал 3 часа. Мъчени. Снимките ти. Кои? Снимките. Кои снимки? От галерията. Няма. О! Аз съм си... Убиха ме! Дори не съм видял кога ме убиха. Никога не си купувайте Redmi. 10. Не, какъвто и да е Redmi. Нямам батерия. Много.
скачаме. Мразя живота си. Мразя всичко. Поне някои профили са запазени и ги знаем. Мразя всичко и всички. Мразиш абонаментите си. Не, абонаментите си ги обичам. Ти каза, че всички. Къде съм? Как да се кача? Ето там има още едно. Няма 3 точки, значи не съм влезен. Так, каравано. Повече никога няма да си такова. Хора. Game over. Хора, мисля, че това е за днешния клип. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала, прасвайте лайковете. От мен. Чао, чао.